Продължаваме, колеги, с протеста в Сотиря. Жоро Манев ще включим. Протест организират близките на 7-годишното момиченце Кристин, което беше убито, изнасилено убито в село Сотиря. Защо са пред съда и какво следва, ще разберем от Жоро. Добро утро! Здравейте, да, намираме се пред съда. Както съобщихме и в новините преди минути, полицията забрани на протестиращите да застанат пред самата врата на съдебната палата, за да не пречат на работата както на магистратите, така и на гражданите. Но вече се събраха хора, които протестират срещу възможността да бъде намалено най-тежкото наказание, особено за такива тежки престъпления. Хората се чувстват и обидени от фактът, че се проведоха дебати в Народното събрание, които до голяма степен не отговарят на техните очаквания. Един от организаторите на протеста тук при нас, Доника. Доника... Това е направен. Това вече не е протест. Това вече е гражданско неподчинение. За пореден път една голяма подигравка с българския народ. Начина по който се проведе целият дебат в парламента е обиден за обидно е за всеки един български гражданин, да не говорим за почернените близки и роднини. Ние сме тук от страната на граждани с това несъгласие за начина по който се провеждат дебатите за такива тежки криминални престъпления. Разграничаваме се от всички партийни членове и партии. Разграничаваме нещата от предизборната кампания, която тече в момента по градове и общини. Не искаме да ни замесват имената и да се спекулира по някакъв начин с нашата мъка и болка. Към момента, поради факта, че вчера още по нашите сливенски групи започнаха провокативно да се пускат съобщения, че няма да разреши полицията да се прави жива верига пред сградата на съда. Ние сме пред съда, защото осъждаме факта за начина, по който се проведе онзиденшния дебат в парламента. Това е. Хора от Сотиря, тук има и близки, между другото, тук и бабата на Кристин, която показва и учебниците, и подготовката на малката Кристин, която трябваше да тръгне на училище. За подписките да приемат закона, но когато се върнахме и писах, че депутатите ми разочароваха и че не искат да приемат на първо четене до животната присъда, и че тя трябва да я сменя, да се борим до край за справедливостта и за доживотната присъда без право на замяна, още на първо четене да го гласуват. И те са майки, и те са бащи, и те имат деца. И не искам другите майки и баби като мен да имат такава малка тетрадка и да пишат и да споделят на празните листи с децата си. Благодаря ви към една жена, която... Сега отново към бабата на малката Кристин с този протест, който започвахте. Какъв е призива отново? Нека да напомним, защо вие застанете и като лице на тези протести? Заставам като лице и може би съм новата Жана Дарк, която ще поведе българите. Но го казвам просто така от мъка, защото наистина те трябва да ме чуят, да приемат този закон за доживотните присъди. Не искам нищо повече. Само на тежките криминални престъпления, като убиеца Мартин Трифонов, който уби жестоко моето Криси, която трябваше да бъде в първи клас. Нищо повече не искам. Нима е много това, което искам. Детето ми го няма, то беше цветец, което откъснаха в много малка възраст. Трябваше да бъде в първи клас и не пристъпи прага. И това е, това искам, до животна присъда без право на замяна. Вие призовавате и хора от цялата страна да застанат за това искане, да. И в крайна сметка, както парламента, така и магистратите да се опитат да приемат това ваше, да, искане. Това е. Всички сме единни и сплутени. Искаме само това. Депутатите, моля ви се, депутати от всички партии. Не искаме кой знае какво. Знаем, че законите се куват трудно, но без дебати, без реплики, просто приемете до животните присъди на тежките криминални престъпления. Това е призивът, който със сълзи на очи отправят тук от Сливен. Протестът, както виждате, започна. Около 20 човека, близки на убитата Кристин. Очакват се и още хора да пристигнат, като идеята е този протест да бъде превърнат в национален. И в крайна сметка тежките
престъпления и наказанията за тях да не бъдат заменени. Това е призивът на близките на убитата Кристина от Сотиря. Да не може да се съкращава наказанието след признаване на факти. Благодарим ти много, Жоро Манев.